Сега чувате ли ме всички? Понеже тук постоянно ще минават коли, така че няма как. Както видяхте, онази глава там е на Яна Язова. Това е последното място, където е живяла. Но първо да започнем с раждането. Родена е през 1912 година. Името е Люба Ганчева. Яна Язова е псевдоним, който се появява с писателската ѝ кариера. Яна се обучава тук в София. Така доста е близка с... Не доста, направо си е много близка с професор Александър Балабанов, който е преподавал в Софийския университет. И всъщност той един вид я открива за нейната писателска кариера и приноси в българската литература. Сега си миналия път го казах с Илия Штърка, кой го е чел като малък. Яна Язова именно е автора на приказките. Кои приказки? Кои приказки? Илия Штърка. Има едни детски приказки. Може да не се сеща в момента. Както и да е. Яна Язова е изключително интелигентна и много талантлива, както се оказва. Причината да ви доведем точно тук е, понеже тя е едно олицетворение на българските жени в литературата, които са имали някакъв покровител. Повечето от жените в българската литература са имали покровители, както и Маги ви каза преди малко, Елисавета Багряна е била близка с Боян Пенев, Дора Габе с Яворов, Евгения Мар с Иван Вазов и Яна Язова с Александър Балабанов. Даже някои хора, някои историци и изследователи казват, че за мъжете в литературата е било един вид нещо забавно или някакъв вид свое проучване са правили, като примерно пишат нещо, някакъв разказ, по-така различен и казват този разказ го сътвори, примерно Яна Язова. Почват да го рекламират, да го хвалят в обществото, за да видят каква ще е реакцията, дали ще се хареса. Но въпреки това се оказва, че българските дами са много интелигентни, много талантливи. И Яна Язова е един пример за това. За съжаление обаче през 1944 година Яна Язова спира всякаква издателска дейност. Тя продължава да пише въпреки това, но спира да издава, от което разбира се българската литература доста губи. Едва през 80-те години тя изпраща в едно издателство своя ръкопис за роман за Левски. Всъщност това, но той бива върнат обратно, не са го приели. И дори някои хора смятат, че това е и причината за нейната смърт. Яна Язова умира именно тук, през 1974 през лятото. Тялото е открито седмици по-късно. И никой не знае дали е била убита или се самоубила, не се знае. Има няколко версии. Една от тях е свързана с Николай Хайтов, защото известно време преди нейната смърт той казва, че има готов роман за Левски, който може да издаде, обаче поради обстоятелствата със смъртта той не го издава. По-късно всъщност този роман е издаден, заедно то всъщност трилогия Балкани, в него са Левски, Бенковски и Шипка. И така, това е всъщност около Яна Язова и нейния живот, доста интересен. Тя, по спомените за нея, тя е била с доста високо самочувствие, като човек, който идва от провинцията, тя не е от София. Но въпреки това не е искала изобщо да се връща в провинцията, дори по време на бомбардировките на София, тя е била тук в Павлова, живяла с съпруга си. Съпруга и не е Александър Балабанов. Той е избягал някъде по време на бомбардировките, не е бил тук. Както сеща и възрастта на двамата е била доста различна. Той е бил на 50 години, тя на 18, когато се познават. Но нищо това не пречи. Така, ако имате въпроси... Защо толкова дълго е спряла да пише? Защо е спряла да пише толкова дълго? Това никой не знае. Смисъл, може би поради смяната на властта, не се е чувствала комфортно. Значи, този роман Левски, за който ви казах, тя в него разказва за това как хората не биват да бъдат експлоатирани. В смисъл, вдъхновява по някакъв начин читателите. Той може би за това е бил върнат. И поради това, съответно, може да се каже, че тя спира с писателската си дейност с идването на новата власт. А с какво се занимава? Пишела е, продължава е да пише, може би е издавала под различни псевдоними, не знам. Била си е омъжена,
Живяла си вкъщи и така. Все как искам да питам. Романа Левска и на Ясова.